Ден. Сега, уважаеми зрители, сменяме рязко темата и отиваме към сферата на енергетиката. Държавата ще спасява с кредити Мини Марица Изток. Скъпият ток на ТЕЦ 2 отново задължително ще бъде изкупуван от НЕК. Какво следва от това, като визирам потребителите, като последици за потребителите? За това ще си говорим заедно с Димитър Събев, Институт за икономически изследвания към БАН, и Александър Загоров от КТ Подкрепа. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте. Благодарим. Сега, първо, тази стъпка държавата да отпуска кредит на Мини Марица Изток, как ви звучи на вас, като нещо, което сме виждали към момента, но в разгара и на предизборна кампания, правите ли някаква връзка? Две почти точности. Едното е, че не държавата отпуска парите, а това са Едно дружество, което е създадено за регулация и баланси в енергетиката и в финансовата част, Български енергиен холдинг. А другата неточност вече не е. Това е мантрата скъпия ток на тецовете. А не е ли скъп ток? Той, самия ток не е скъп, натоварен е с едни цени за емисии и то твърде много. Поради което никакви пари от тези дадени за емисии не остават в тецовите или в мините. Те просто минават през тези предприятия и всъщност, когато ползват такъв ток, а ние ползваме такъв ток всички потребители, някой друг взима парите и ние нямаме нищо против и казваме скъпия ток на българските въглищни централи. Това е една неточност, която исках. Ами тока е, може би, по-малка е цената, себестойността, отколкото една трета от цената. Господин Събев, аз само по отношение на неточностите искам да попитам още нещо, господин Загоров. Откъде идват тези пари в Българския енергиен холдинг, който си е държавна структура, не е ли? О, той е собственост на държавата, но това си е едно дружество, което си работи по всички правила на търговските дружества. То обединява различни предприятия, като например ТЕЦ 2, АЕЦ Козлодуй, Булгартрансгаз, вероятно, много други. Аз не съм достатъчно запознат. Не, но понеже беше... казвате, че е неточно да се каже, че държавата спасява Мини Марица Изток с кредити. И затова ви питам, да, става средствата... с помощта на държавата, но кредитите не са от държавата. Това е неточността. А помощта на държавата каква е? Помощта е, че държавата разрешава това нещо, че държавата подпомага нещата да се случат в правилното време и на правилното място, вероятно ще бъдат изпълнени всички цели на това. И давам ви още един аргумент по отношение на моята неточност, както я наричате. 49-то Народно събрание гласува през април от държавния бюджет. От държавния бюджет, подчертавам, да бъдат отпускани по 250 милиона лева годишно в продължение на 4 години за рекултивация на терени в Маришкия басейн и привеждането им в устойчиво състояние общо 1 милиард лева за целия период. Докато се чака нотификация от Брюксел, финансовата стабилност на предприятието ще бъде гарантирана с кредит от БЕХ и Търговска банка. Идеално, това е точното, точно така и изглежда. Тоест, в крайна нещата. Сметка, идват крайна пари сметка, от държавния бюджет. Държавният бюджет ще получи държавата разрешение, това е нотификацията, да се ползват средства от държавния бюджет, а дали ще си ползват, вече е решено от Народното събрание и задължение на Министерски съвет да се ползват. Това не са средства, които трябва да подпомогнат мината, а държавните задължения, когато има нарушени терени, те да бъдат съответно проведени, там пише и за устойчивост на терените в източно-маришкия басейн. Добре, господин Събев, вашата гледна точка за този своеобразен дори спор, който провеждаме тук спортсменски с господин Загоров. Да. Но искам да намесим тук и потребителите в крайна сметка, защото аз самата от експерти, енергетици, съм чувала, че този ток е скъп и че ние самите плащаме, за да поддържаме тецовете ни. Играем в думите. Във всички случаи... Да, обяснете, защото може и аз да не съм прав. Не, не, и вие сте прави, и колегата също е прав във всички случаи. Синдикатите във всички случаи трябва да се каже, че ако трябва да си го купиш този ток от така. Борсата и ако трябва да го платиш, то ще излезе много по-скъпо, отколкото е текущата цена. Защо? В момента. Защото квотите за емисии, те много го оскъпяват.
Те са, цената им на квотите играе на пазара. Покачи се много през 2023 година. Сега малко са намали, но във всички случаи тя е по-голям компонент от цената на електричеството, отколкото е, например, разхода за въглища. Обаче аз тук искам да също така рязко да сменя темата и да ви кажа една моя калкулация, която направих специално по отношение на тока на ТЕЦ Марица Изток 2, преди големия скок на цените заради кризата в Украина. Тогава направих такава калкулация, че ако държавата плаща на всеки един миньор, на всеки един миньор, на половината от миньорите и на всеки един работник в ТЕЦа, неговата пълна заплата, пак на държавата ще бъде по... И нищо не получава на среща, пак на държавата ще бъде по-ефтино, отколкото да субсидира ТЕЦа. През годините много загуби са натрупани. Повече от 1 милиард лева бяха натрупани. Те през 2023 година съвсем случайно бяха реализирани. Ако, нали, към вашия въпрос, какво от потребителска гледна точка, какво трябва да мислим, във всички случаи ние не можем да ги оставим тия хора на произвола. Също така ние имаме и енергийна сигурност. Това са неща, които са наистина от първостепенно значение. Ние не сме някакви варвари, така да уволняваме 10 000 човека или 5 000 човека. Всичко това трябваше да стане по план. Всичко това трябваше да стане планомерно. Действително можеше да идват и помощи от държавата, кредити от държавата, но така, че този преход да стане бавен, постепенен. Аз лично започнах да говоря за това, че ТЕЦ са застрашени българските и трябва да намерим решения през 2018 година. Тогава това нещо беше ново, недопустимо, ще го бутнем в страни. Всички си спомняме колко пъти енергетиците ни протестираха, прибираха ги на среща в Министерския съвет и после ги успокояваха да, и така. Дават нещата им парички. Циклично, едно и също се случва. Няма план. И няма план, няма стратегия. Значи този кредит със сигурност, той е необходим за социалната сигурност, за социалния мир преди избори. Съм сигурен, че аз, ако бях на място на някого в изпълнителната власт, по същия начин ще я постъпя, защото чисто и просто ти не можеш да дестабилизираш държавата отново. Сега, има обаче но не е справедливо. Да, има обаче нещо друго, защото да, хиляди хора се чудят какво ще се случи, кога ще затворят тецовете, ще затворят ли, няма ли да затворят, какъв е плана, как ще се издържат семействата и домакинствата. Това наистина от едната страна е изключително огромен проблем, защото тия хора трябва да знаят какво ще се случи с работните места. От другата страна стоят политиците, които, пак споменавам, периодично успокояваха енергетиците, даваха, за да не се протестира, обаче сега сякаш е назрял момента за готовност, за реорганизация, за някакво оптимизиране, може би. Има държави, които имат ТЕЦове, не работят на пълни мощности, но не ги затварят изцяло. Какво е вашето мнение като представител на синдикатите, господин Загоров? Странен е въпросът, да или не, въглишни централи. Изобщо, позиционира ли се така темата? Тя е позиционирана така и не може да я отклоним, но балансите, в които трябва да се впишем, е позеленяване на предприятията от сега съществуващата енергетика, не тяхното унищожаване. Тоест, допълнителни възможности за такива производства и допълване на сегашното съществуващо производство с други, които или не дават емисии, или техните емисии не се плащат. Като, например, за биомаса, за отпадъци, за водород, зеления водород, огромни терени, които могат да се използват за фотоволтици, но не да разбиват енергийната ни система, защото знаете, че има минусови цени. След това през нощта има огромни цени. Защо? Защото няма слънчева енергия през това време. Така че ние имахме и проблеми с българския енергиен системен оператор, създали проблеми в европейската стабилност на електросистемата. Естествено, последват наказания за това и ние трябва да се поправим. Само една добавка имам, че тока има и своите характеристики. Той има качества, които трябва да бъдат достигнати. Това са освен напрежение, това са и частота, това са различни фази, активна, реактивна. Нека не влизам в тия подробности, но така съществуващата в момента система е стабилна и тя се стабилна не защото са стабилни фотоволтиците или техните противостоящи
въглишни централи, а защото успяват да работят заедно. Това е пътя. Какъв трябва да е обаче планът на властта и как трябва да действат бъдещите политици? Ето в неделя пак сме на избори и пак избираме народни представители, вече в 50-я поред парламент. Същевременно изпращаме и новите евродепутати, чиято заявка на част от тях е да предоговарят зелената сделка, някои категорично да я замразят и заобщо да не се говори за това да бъдат затварени тецовете. Питам се обаче това, защо не се е случило до момента като разговори и какво направиха политиците до момента? Равносметката от европейската равносметка от зелената сделка е, че прекалихме. И ако ние сме толкова много зелени, а света не е толкова, другия свят, извън Европа не е толкова зелен, ние просто правим едни разходи, които са прекомерни и нашата конкурентна способност със съответно и бъдеще са застрашени. Затова ще има една ревизия. Ревизията е независимо от това българските заявки на някои политици, които се мъчат да докоснат различни струни в душата на българина, защото всеки си много има, хубаво казах, всеки да. Си има да, някакво свое виждане по въпроса и то не може да бъде променено, но счита се, че ще има механизъм, който когато цените на емисиите са твърде високи, ще прави компенсации на тези производители, а когато емисиите са с твърде ниски цени, те ще трябва да додават, така да се каже. Нещата са още неясни, но има справедливост в това. Нашето настояване беше да има един орган, подобно на регулацията на цената на електроенергията, да има подобен орган за регулиране цените на емисиите, но явно няма да стане по начин с регулиране, а ще стане по начин с компенсации. Кога и как Европа ще реши, надявам се българските политици, които отидат там, да покажат, че наистина има справедливост. Ние не се борим, ние да сме живи, другите да не са живи, напротив. Въглищата имат място в своята енергетика, дори и на Европа. Тези въглища не са внос от Индонезия или от някъде другаде. Те са тук, в България, в средата на България. Добре, господин Събев, искате нещо да добавите. И аз пък да добавя един въпрос за това на пълни мощности ли работят тецовете и доколко са рентабилни наистина от гледна точка на енергия. Не. Те не работят, в никакъв случай не работят на пълни мощности. Това проблем ли? Та работят енергоблокове. Всъщност конкретен енергоблок работи на пълна мощност, но в централата има няколко енергоблока и някои от тях просто ли са включени. Аз тук искам да вкарам така европейската перспектива, беше така спомената. Единствената страна, която в Европейския съюз, която от 90-та година до сега увеличава производството на добива на въглища и производството на електроенергия от въглища, е България. Значи те казват, Германия гори, Полша гори, Чехия гори. Всяка една от тези страни не е успяла през тези години да намали своето производство на електроенергия от въглища. Но не са закрили изцяло тецовете. Ами те го правят, Испания ги закри. Испания закрили лигнитните въглища напълно и има само малко производство от черни въглища. Имаме така успешни примери как това нещо се е случило в някои европейски страни. Гърция също много бързо намалява производство на електроенергия от въглища. Вижте, това е бъдещето. Има два подхода. Единият подход е да се мъчим да го отложим възможно най-дълго. Ние точно това сме правили през годините на прехода. Отлагахме възможно най-дълго приватизацията. Отлагахме възможно най-дълго време едно, друго, трето. Въпросът е, могат ли да се запазят и работните места, като се преориентират хората, които в момента са заети в тецовете? То това може би се явява като... Във въглищата не могат да се запазят, но в енергетиката могат. Синдикалистът много правилно каза, има си други насоки на фотоволтаици, водород, които... вижте, нашата индустрия е гладна за кадри. Когато и да попитате, той ще каже, че неговите планове за експанзия са ограничени от липсата на работни места. Аз искам да кажа моето мнение, че когато виждаме на къде върви света, има две неща. Едното от това, което сме правили да задържаме, а другото е да се съобразим. Да направим едно изпреварващо развитие, едно съобразяване с общите тенденции. Именно това не правим. Именно това е проблема ни с въглишната енергетика. Защото това е наистина един много голям социален проблем, един много голям проблем с сигурността, с бита. Той накасае всички нас. Ние го говорим, малцина са тези, които повдигат разговора изобщо. И виждате сега в предизборен момент
създават 150 милиона, нали? 100 милиона и искаме нотификация. Предния път беше, когато, нали, започна новото правителство на власт, то беше дестабилизирано. А, вижте, когато целта говорим... каква е? Социален мир по време на кампания Целите са многопосочни, обаче аз искам да кажа, ние говорим за въглищата като нещо юридически едно и също. А въглищата са една мозайка, една амалгама. Там има тец, така наречените тец на ковачки. Има така наречените американски тец. Има и държавни структури. А, ние не можем да ги сложим подобно знаменател. И излучавал съм внимателно техните икономически показатели. Производителността на труда при тях е огромна разликата между различните централи. Има някои централи, които са изключително непроизводителни, зацапват. Ние не можем да кажем всичко въглищата. И това е всъщност, което правят синдикатите. Опитвайки се запазят местата, напълно разбираемо на тези хора, те слагат всичко под общ знаменател, всичко ще го пазим. Никой не е казал, че ние ще затваряме утре мините и ТЕЦ Марица. Само ще затворим след 15 години. Да. Благодаря ви, само искам да си предложа помощта. Другия път, като правите тези изследвания, попитайте кое точно как стои, за да ви покажем, че производителността е много сходна в всички централи. Брикел? А Брикел, всъщност, нека не влизаме в чак тия подробности. И другото, което исках да ви попитам, защото говорите, че са мръсни производства, какво точно цапат въглищата? Имате ли представа? Ами аз знам за 1000 документирани в медицински изследвания, 1000 жертви годишно, преждевременна смъртност заради мръсния въздух в региона. Понеже съм чувал и други да цитират, някои стигнаха до 3000. Посочете ми едно име на един човек. Аз работя от дълго време там, баща ми беше там, брат ми е там. В смисъл, аз познавам ситуацията. Кажете ми едно име на един човек, който е получил, нали, такава летална ситуация в живота си, на напуска този свят, заради въглищата. Няма. Естествено, че не мога да ви кажа по име на тези, но има научни изследвания. Има 1000 души. Тези 1000 души сигурно щяха да убият всички с дела. И в нашия ефир организации екологични са представили здравни доклади наистина с числа. Да, но нека да се върнем на истината. Кои са тези 1000 души? Представяте ли си 1000 души да са загинали и ние да не знаем нито едно име? Не мога да вземам отношение по този въпрос, нещо, което е прекалено. Не съм медицинско лице, не съм участвала в тези изследвания, но е факт, че такива доклади периодично се оповестяват. Чувал съм, виждал съм, чел съм, но моя въпрос стои във въздуха и той няма отговор. Едно лице, едно име. И защо никой не е завел дела срещу тези, които са го унищожили? То по същата логика се казва, примерно, че цигарите не водят до смъртта на никого. Значи има и научни изследвания. Ако не вярваш на науката, че цигарите причиняват рак, няма какво да се направи. Случая, вижте, господа, има едно бъдещето... Господа, на финал сме наистина, секунди ни остават. Да. Завършете си изречението, да. Господин Събев. Бъдещето е на чистотата, бъдещето е на зеленото. Аз лично мисля, че интересите на въгледобивните райони ще бъдат защитени по-добре, ако прегърнат бъдещето и не се държа за миналото. Финално изречение от вас. Не ме е страх за въглищата, защото във въглищата има още много хляб. Тези неща ще се случат бавно, внимателно. Виждаме, че всяка власт, дори и на довиждане, защото предизборно означава, че някой си отива от властта, взимат решения, които са правилни. Те не го правят от страх от нас, просто съобразяваме се взаимно с бъдещето, национална сигурност, енергийна сигурност и перспектива пред България. Благодаря ви много, господа, за този разговор и ще продължим този разговор, като видим и намеренията на новите управляващи по отношение на енергийните политики, които ще водят. Димитър Събев, Институт за икономически изследвания, кампания Александър Загоров от КТ Подкрепа. Продължаваме с една кратка рекламна пауза.